Това ден продължава. Кандидатът за районен кмет на Люлин Милко Младенов е тук при мен от ГЕРБ СДС. Здравейте, господин Младенов. Здравейте. Ще започна от финала на предишния ни разговор с вашия колега опонент Георги Тодоров. От Продължаваме промяната Демократична България и Спаси София като кандидат за кмет на район Люлин. Попитах го какъв въпрос би ви задал и той се отправи по темата, свързана с едно зелено пространство в ЖК Люлин 1. План за застрояване има там за 15 блока. Тече процедура, той цитира, около 12 години. Обяснете за какво става въпрос и защо е отнело толкова много време да се реши този въпрос, като вашата заявка е през следващите 4 години, допълнително още 4 години, ако станете вие кмет, да решите този проблем. За какво става въпрос? Ще се опитам съвсем накратко, защото да. Казва се юридически изключително сложен. През 2010 година направление архитектура и градостройство възлагат за изработване план на Люлин първи микрорайон и отделно план извадка по член 16 на тази поляна. Този план се разработва повече от 10 години и през 2020 година, изрично по мое настояване, по закон той не е необходимо да бъде обявен, е обявен на живущите и са разлепени бележки на абсолютно всички входове, защото знам, че в защита на обществения интерес и с оглед на това да запазим поляната е необходимо гражданите да бъдат по-активни. След какви провеждане... са тия бележки, които са разлепени? Съобщения, че ще има такова обсъждане. Тоест да вземат участие. От името на администрацията, точно така. И в този смисъл, след проведеното обществено обсъждане, на което между другото присъстваха и госпожа Майя Манова и господин Борис Бонев, се натрупаха много възражения, които ние подкрепихме, солидарни сме с живущите и изпратихме на главния архитект на София, с което процедурата беше спряна. Това, което от тук насетне следва и което през последните години правим, преговаряме в момента с мажоритарния собственик на повечето от имотите, така, защото да ползваме законовата опция на член 22 алинея 8, скоба отварям, която е предложение, да кажа за какво да. Предложение на политическа партия ГЕРБ, на парламентарната група на ГЕРБ, да може такъв тип имоти да бъдат транслирани, да бъдат транслирани в зони, в които няма да предизвикват такова напрежение, т.е. собствениците ще бъдат компенсирани. Имайте предвид, че... Чакайте сега, аз понеже се изгубвам и не съм запозната дори с конкретното зелено пространство. Предполагам, че една част от нашите зрители също там. Построени ли са тези 15 блока или не са? Не, говорим за проектна разработка. Идеята е те да не бъдат построени там, разбира на това се. Зелено пространство, а да бъдат транслирани, иначе казано, да се построят на друго място. Точно така. Добре. За това работи през последните години. А защо е толкова сложно? 12 години, казва господин Тодоров. Законовата опция в член 20, поправката в член 22 на линия 8 е сравнително отскоро. Такава опция преди години нямаше. И имайте предвид, че се преговаря по-отделно с всеки един от собственик. Тук не може районната администрация, респективно Столична община, да наложи някой собственик по този начин да си транслира имота. Това става на доброволни начала. Има ли управия с този казус? Мен ми се струва много сложно. Ако трябва през всеки да се минава, а с инвеститора да се говори, това е много сложен процес на комуникация. Точно така, изключително сложен процес. Свидетели сме на такива решения, които станаха факт за Овча купел и за Младост вече. Случвало се и друг точно път това. Столична община работи по този алгоритъм за запас зелените пространства. Какво обещание бихте заявили сега в този момент като кандидат? Категорично заявявам, както заявих и през 2020 година, че ще се боря това пространство да остане зелено и гарантирам на гражданите и за тяхното спокойствие, че 13 блока, както се опитват колегите да правят внушения, че ще бъдат построени, няма да бъдат построени. А колко време ще е необходимо в крайна сметка да се стигне до това решение и до спасяването на това зелено пространство? Още колко? Защото тук, може би, най-така странното изглежда този дълъг времеви период, в който не се решава категорично проблем. Не знам дали обърнете внимание, всъщност 10 години трае самата разработка на плана. Това са външни изпълнители, върху които ние не влияем. Те представят готовия продукт през 2020 година. Добре, и сега още колко време ще е необходимо според вас, като прогноза, условна, разбира се, да се финализират разговорите при, и да се вземат при единомислие и, разбира се, при мнозинство в Столичния общински съвет, това може да се случи много бързо. Колко? И в рамките на година. В рамките на година, това зелено пространство категорично бихме да могли да договорим със собствениците транслирането на имота. Добре, да видим. Ще го проследим този казус, господин Младенов. Аз лично за първи път ме чувам, но звучи, да, звучи доста сериозен проблем. Още нещо да ви попитам. Вече се връщам в началото, така както започнах и с господин Тодоров разговора. Три проблема ми посочете в район Люлин, които непременно вие ще разрешите.
Ще направя едно така лирично отклонение. Ще кажа, че много от опонентите ми използват общо говорене. Нещо, което е присъщо на хората, които не са добре информирани и подготвени. Но Люлин заслужава сериозно отношение и ще говоря с конкретни чудесно, проекти, дайте да видим, да. Които някои от тях са в фази на проектиране, други са предизпълнение. Според мен най-големият проблем, нещо за което ще трябва да се борим, е готовия проект през 2021 година за новите две метростанции и разширението на булевард Царица Йоана. Тъй като това е национален приоритет, ние очакваме национално финансиране и се надявам, тъй като последните две години метрото на София беше неглижирано от управляващите в изпълнителната власт, с готовия проект да получим финансиране и това ще даде достъп на още 30% от люлинчани до метрото. Това е първия въпрос, първия проблем, първата задача, за която ще работим. И работим. Втората задача, която е изключително важна и считам, че изцяло е в унисон с исканията на живущите, е след като обособихме, изпълнихме, реализирахме първия парк в Люлин, парк Западна порта за люлинчани, защитихме подробен устройствен план за още един парк в Люлин, в самото сърце на Люлин, парк Люлин център. Такът отчуждителни процедури и имаме идеен проект, след което ще можем да пристъпим към реализация. Изключително важен трети проблем. Изпълнихме пробива на булевард Петър Дертлиев към околовръстен път. Реновирахме тунела на Люлин и в момента трафика по булевард Петър Дертлиев в този участък е изключително интензивен. Булеварда не е реновиран и хабилитиран повече от 30 години. Естествено, че всяка зима пълним дупки, разговорно да го кажа, но това не е достатъчно. Залагам цялостна реновация на булеварда и подмяна на релсовия, трамвайния релсов път в този участък. Мога да продължа с приоритетите. Това са първите три. Да се спрем до тези три, защото сега да влезем в конкретика и вас, както попитах и господин Тодоров, има ли пари за тази цялата работа? Бюджета на общината господин Тодоров сподели колко е, а той пък от своя ще страна ще позволя обещава... да репликирам, че не е толкова. Колко е, кажете? Бюджета на общината е бюджета на София. А районите са второстепенни разпоредители на бюджетни средства. И ако питате колко е общия тотал на това колко е разходвал района в края на годината... Това е важно, това, да. Да, точно така. Това е функция на проактивните действия, изключително проактивните действия на районния кмет и на администрация, която той управлява. И защо? Защото Люлин, въпреки че е най-големия район, ще вметна, че данък собственост годишна база му е 4 милиона и 300, което е изключително малко. Данък МПС е около 7 милиона, 7 милиона и 200. Говориме за малко над 11 милиона приходи, а разходите, които правим посредством всички алтернативни финансирания, проекти, които печелим, са в пъти повече. Само последните 3 години, трите детски градини, които построихме в Люлин, струват повече от 10 милиона. Колегата говори за паркинги, многоетажни. Скоро откриха в Надежда един такъв паркинг, който е за 300 автомобила и струва 7 милиона. Сиреч с 70% от бюджета на Люлин, те ще построят един паркинг. Това е разликата между моите опоненти и ние, които сме кандидати с опит и знаеме как и откъде да търсим и финансиране. И сега пак ви питам, за да обобщим, какъв тотала колко е? Колко харчи община Люлин? Всяка година той е различен, именно поради факта, че печелим различни проекти. Ако трябва да сме по-конкретни за тази година, с последната зала, която започнахме да строим за около 7 милиона, инвестициите в района ще надхвърлят повече от 20 милиона за тази година. Питам ви, защото в предизборните обещания, казах го и преди малко, винаги чуваме хубави неща, които обаче след това не всички се реализират и за не всички има пари. Доколко реалистични са обещанията, които поемат кандидата кметвате? Там е фокуса на това, което ви питам. И в този ред на мисли, има ли пари за реновирането, за което вие говорите, на пътната инфраструктура? Ще има ли пари за паркоместата наистина за този проблем да бъде разрешен? Защото предполагам, че и вие го виждате този проблем, макар и да не го позиционирахте в първите три. Сега, в този смисъл, пари ще има, когато сме активни и защитаваме своите проекти. По отношение на паркирането ще направя една вметка, че за реални действия реновирахме или изградихме нови 30 паркинга за над 1000 автомобила. Не многоетажни, линейни паркинги. Паркинги, които са заложени в регулацията още от създаването на квартала, но до този момент не са били изпълнявани. И да, колегите говорят общо, ще има повече площадки, ще има повече паркинги, ще има повече улици, ще има повече тротуари. Важно е откъде ще дойдат парите. Програмата за тротуари, безпрецедентната програма за тротуари на Столична община за над 100 милиона,
е разпределила сума от 7 милиона за район Люлин, сиреч по сегашни цени на изпълнение на квадратен метър, повече от 50 000 квадратни тротуари ще бъдат изпълнени през... Някои от тях вече са възложени през следващите 2 години. В този смисъл може да третираме и изграждането на многоетажни или линейни паркинги. Също може да говорим за междублоковите пространства, където между другото през последните години изпълнихме повече от 60 детски площадки. Да, 200 са междублоковите пространства. Имаме още много работа. Изпълнихме 8 футболни игрища, строим спортни мултифункционални зали. Не може ли да се правят тези неща по-бързо? Най-вероятно винаги може по-добре и по-бързо. И знаете ли защо ви питам? Защото на числото 200 отговаря 8 ли казахте? 60 детски площадки. Е числото 200 са зелените площи. 200 междублоковите пространства. Междублоковите пространства, да. Зелени площи, им казвам аз, но да. Имайте предвид... Не може ли по-бързо? Това имайте предвид, че ако последните 30 години... Това за колко време е изградено всъщност? 60 През последните 5-6 години. За 5-6 години само 60 площадки на среща стоят 200 междублокови пространства. Само за тази година изграждаме 27, тъй като намерихме алтернативно финансиране и бяхме изключително активни. Тоест, пак опирате до финансирането като проблем, заради който се бави изграждането на детски площадки. Второстепенното бюджетиране, каквито субекти са районите, е зависимо и е функция на проект по проект. Добре. Проект по проект. И тук пак се връщам на бюджета, защото говорим за тотала колко харчи общината район Люлин. Това обаче казвате е финансиране, в което влизат и проектите, които сте защитили. Иначе, колко средства от столична община се разпределят към район Люлин? Те са по пера. Има бюджет, който е за издръжка, има бюджет за асфалтиране, който между другото е еквивалент на това, което колегата каза за целия бюджет на Люлин. Бюджета за асфалтиране на район Люлин е 1,3 милиона, без да говорим програмата за тротуари. Значи, тук е бил прав предишния събеседник. Не, това е 1,3 милиона само за асфалтиране. Аха. А детски градини, а комунални услуги, а осветление, а дотиране на градски транспорт, а заплати в детски градини. И прочие, и прочие. Трябва ли повече средства да бъдат заделени? И го казвам отново, споменавам част от кандидатите за кметове на София, които говорят за преразпределяне на бюджета, преразглеждане на преразпределянето на столичния бюджет. Тоест, има заявка, че районните общини някъде, част от тях, трябва да получават повече средства. Като кмет, нужда от като това, човек, за който Люлин е кауза, винаги ще ви отговоря да, трябват повече пари и искам повече пари. Повече пари означава повече инвестиции, повече облагородени пространства, повече паркинги, повече училища. Ние нямаме проблеми с детските градини вече след последните 3 построени детски градини. Сега чакаме да отвори една ясла, с което най-вероятно ще решим или почти ще минимизираме недостига и в яслените групи. Повече пари означава повече облагородяване в районите. Защо вие сте по-добър от вашия колега кандидат? Без да звучи нескромно, защото хората ще оценят обективно кой е по-добрия. Ще кажа, че ние имаме опит, изключително важно. Няма да губим време в това да се обучаваме и знаеме как да работим, как да реализираме проекти и откъде да намерим финансиране. Благодаря ви много, господин Младенов, за това гостуване. Успехи на вас в кампанията. 29 октомври наближава, така че много скоро ще разберем кой е спечелил доверието на гражданите на София, конкретно и за Люлин. Поглеждаме към темите, уважаеми зрители, които предстоят в предаването до 12.